Добре дошли в надпреварата Гребане в чиния, но не за вас, а за вашият не човек. Нека ви представя днесните участници. Това са Асен и... Домино? Защо са толкова много, бе? Няма значение. Дай да започваме. Готови? Старт! О! Вече има победител! Това е Домино, вдишащият лакомства. Приятели, не забравяйте, важно е участието. За всички ще има награда. За някои купа, а за други купа храна. Имаме си купа! Браво! Yes! Браво! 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 Браво!